Ето пернишкия... Чай, ето го чай малко, ето го пернишкия вълк. Той е само перник, бате. Ей, то някакъв олигофрен от Пловдив. Там Пловдив, селото, бате. Най-голямото село. Да, е перник. Петя, той човека. Колко години ходиш с Петя? Ще си копах, че е. Скачал гол. О, ти беше нервен шут. И малък е, как скача. Чай сега го сме отеги прибие двамата. Да си говорил само. Оле, трябва да поясно. О, ти беше нервен. Скачал гол. Боме. Скачал гол. То да бъде от части. То перник те са всичките. Кава, изото потушеват. Кава, бързо, бой. Бързо, шивай шамари. Кава, шамари, брат. Уличе, там по обича. Има някакъв така, по-неизвестен. Стрит, такава лондонска. Аре, бълши. Ай, поясното. Ти пояс да вля, кавата не може да стане. Край кавата, вля. И цъл брат. Те перник, бате, те перник. Те перник, бате. Дай ти пей кава, кава и шамара. Кава, дай шамара, 2-3 шамара му вкарай. Какъв е този, ами той като се отложи в какво? Вкарай го утре от гьола, бате. Как, ласти ме само, ласти ме. Малко народна борба да правим с изито.